Здравейте! Вие сте с епизод 43 на Анаваро влога. Предният епизод, който беше така off the cuff, записан, ви хареса изключително много, затова реших и този да го запиша така. Честно казано, за разлика от предните като Stonewall Inn и някои други, нямам подготвен скрипт. Днеска просто ще си рантя. Ще рантя по тема, която ми влезе в полезрението и тема, за която не мислех, че ще ми се наложи да рантя отново. А именно брадати мъже в рокли. Ако не знаете какво имам предвид, ето това имам предвид. Брадати мъже в рокли. От няколко дни, даже от месец и нещо, в заглавията в социалните мрежи се появяват някакви споделяния, че ще ли да въвеждат религия в основното училище, от първи клас ще ли да ги учат на религия и послушание. Което кара косата ми да настръхва. Религия и послушание. Религия и послушание. Нека да разгледаме първо религията. Нека да започнем оттам. Има достатъчно епизоди, в които съм говорил за религиозните си възгледи. Аз самият съм атеист. Аз не вярвам в Бог, не вярвам в Аллах, не вярвам в никой от боговете, които може да ми предложите. Единственото нещо, в което вярвам, е човешката способност. Вярвам в нас като вид, вярвам в хората. За мен е нещото, което описва моята вяра, е репликата от дядо Прас на Сър Тери Пратчет, която казва: човек е място, където се срещат въздигащи се маймуна с падащия ангел. Ние сме тези, които създават всичко. Ако някога искате да разберете повече за религията, прочетете Малки богове. Но това е в страни. Аз самия съм невярващ. Агностик, атеист, наречете го както искате. Да, може да използвам религиозен персона като алтер его, Луцифер, но Луцифер сам по себе си е творческа метафора, то е символ. Колкото и да е странно, самата идея за Луцифер много пасва на характера ми, но това можем да го говорим някой друг път. Не е това темата на това видео. Темата на това видео е религия и послушание в основното училище. Започнал съм с религията, нека си поговорим малко защо самата идея за религията в образованието е нещо, което кара косите ми да настръхват. Ние сме светска държава. България по своята конституция е светска държава. Нека започнем с Конституцията на Република България. Какво казва Конституцията за всичко това? Нали? Започвам. Няма да чета всичко, ще прочета само релевантните неща. Член 4 от Конституцията на Република България, алинея 1. Република България е правова държава. Тя се управлява според Конституцията и законите на страната. Член 6. Всички хора се раждат свободни и равни по достоинство и права. Всички граждани са равни пред закона, не се допускат никакви ограничения на правата или привилегии, основани на раса, народност, етническа принадлежност, пол, произход, религия, образование, убеждения, политическа принадлежност, лично или обществено положение или имуществено състояние. Член 13. Вероизповеданията са свободни. Религиозните институции са отделени от държавата. Традиционната религия на България е източно православно вероизповедание. Религиозните общности и институции, както и верските убеждения, не могат да се използват за политически цели. Тоест, член 13, член 6 и член 4. Какъв ми е проблема с изучаването на религия в училищата и защо намесвам тези членове от Конституцията, която, както самата Конституция казва, е върховният закон в тази държава? Започваме с член 4, който казва, че България е правова държава. Тук важат човешките закони. Тук важат законите, които са създадени за и от обществото. Тук не важат религиозните закони. После,
член 6, който казва: всички хора се раждат свободни и равни по достоинство и права. Тоест, и съответно, че никой не може да е привилегирован заради неговата религия, раса и така нататък. И съответно, член 13, който казва, че вероизповеданията са свободни. И най-вече религиозните институции са отделни от държавата. Защо обръщам внимание на тези три основни части от Конституцията? Защото, започвайки да преподаваме религия в училищата, ние нарушаваме точно най-главния закон на държавата. Говорейки за религия, тук не говорим за сравнително религиознание. Не говорим за общо познаване на религията. Тук говорим да бъде преподавана религия на ученици. Религията е една от свободите, с които разполагаме, която е гарантирана от същия този закон, от същата тази конституция, но религията е въпрос на свободен избор. Ако имаме часове по религия, как ще бъдат разделени те? Имаме православни християни, имаме мюсюлмани, в България имаме протестанти, имаме свидетели на Йехова, имаме изключително много религии, защото ние сме една светска държава, която дава възможност на хората да имат свободата на вероизповедание. Какво правим в първи клас, когато Иванчо е седнал до Хасанчо и до тях е Моше? Кой в кой клас ще отиде? В кой клас ще бъде вкаран, за да може да му бъде преподавано за неговата вяра? За неговата религия. Не вяра, неговата религия. Какво правим с деца, които идват от семейства, в които няма религиозност, в които няма официална религия? Какво правим с деца на атеисти? Какво правим с деца, които идват от семейство на сектанти, на вероизповедания, които не са признати в България, но сами по себе си са проява на свобода на вероизповеданието? Какво правим с тези деца? Никой не го е помислил. Това, за което хората си мислят, ето, ще сложим в българските училища българщите да говорят, да си говорят за християнство, ще сложим в малко по-населените с малцинства места, училищата да си говорят за мюсюлманство и с това приключваме. Да, ама това не е толкова просто. Целият проблем на религията е в това, че тя налага морал. И то външен морал. Какво имам предвид под външен морал и къде ми е основният проблем с религията и защо този въпрос толкова много ме пали, между другото, е защото ние не учим децата да мислят. Не ги учим на какво е добро, какво е лошо, как да правим разлика между двете, а ние им преподаваме религия. Налагаме им, вместо да ги научим на добро и лошо, вместо да ги научим на ценностна система, обичай ближния си, грижи се за слабите, защитавай, помагай на нуждаещите се, ние какво правим? Има там един чичко с брада, който те гледа и ако лъжиш мама и тате или, не дай си Боже, след няколко годинки започнеш да се пипаш, той ще те прати в ада. И то за цяла вечност. Нали? Религията сама по себе си е наложен морал. Това е бягство на слабите. Защото ако нямате желание да бъдете добри и нямате силата да бъдете морални, религията е прекрасно извинение. Да си добър, защото си вярващ, не е толкова добро, колкото си мислите. Това означава, че просто имате един Sky Daddy, татко в облаците, който ще ви накаже, ако не сте добри. Опитайте се да бъдете добри и човечни без религията си. Нека на това да учим децата. Нека да учим децата на какво е добро и какво е лошо, какво е чест, какво е морал,
какво можем да направим, за да бъдем по-добри като хора, като общност, като поколение, а не толкова, че трябва да вярват в Светата Троица, че ако не почитат Бог Син на неговите свети празници, то те цяла вечност ще горят в ада, да им изграждаме един страх и да ги учим на примирение и послушание. И тук идва послушанието. Защо казвам послушание? Защото едно от заглавията, на които попаднах, докато четах за темата, само за мен ще го отворя, обучението по религия, замминистрката на образованието го е казала днеска, 27. Да, вчера го е казала, към 8:20 в интервю по... Чета го в 24 часа, няма значение, не съм го проверил толкова добре, най-вероятно е нова. Е казала, цитирам, обучението по религия в училищата засяга ценностите. Религията не учи на ценности, мили хора. Колкото и да не ви се иска, религията не ви учи на ценности. Религията, специално християнската, е урок по смиреност и урок по преклонение. Специално християнската религия се гради на принципа блаженни са вярващи, защото от тях на Царство Небесно и последните ще бъдат първи, слабите ще бъдат силни. Това е една религия, която по своята същност е насочена и е създадена, за да даде сила и надежда на, съжалявам, че трябва да го кажа, но на роби. Аз не мисля, че ние искаме да отглеждаме роби. Не мисля, че искаме следващото ни поколение да се прекланя пред идоли, пред книги и пред фалшив морал. Мисля, че това, което искаме да оставим, поне което се надявам аз да оставя след себе си, е силни хора, които да са добри, защото искат да са добри, да са мислещи, да са рационални и да имат морал, който да ги въздига и да ги прави по-добри хора, защото искат да са по-добри хора, а не защото ги е страх от превеликото космическо наказание, което ще последва. Вместо в първи клас и в основните училища да ги учим как да се справят с живота, да ги учим как да мислят самостоятелно, как да спорят, как да водят дискусия, макар че признавам, че това е малко рано, но е също толкова рано и да им говорим за Бог, да им говорим за вяра, да им говорим за 10 Божи заповеди. Независимо за кой Бог говорим, независимо за коя религия говорим. Не мисля, че първи клас и съответно основното училище е мястото, където изобщо трябва да има религия. Не мисля, че някъде там религията има място. Мястото на религията не е в училище. Мястото на религията в най-добрия случай е в университета. Мястото на религията е в главата на всеки един от нас. Всеки има право на своята вяра. Но всеки трябва да има свободата да избира тази вяра. Не да му бъде наложена. Дали от родители, дали от учители, дали от някой друг. Това е без значение. Вярата трябва да е избор, а не наложена. Нека децата да пораснат без да бъдат потискани и да им бъде налагана някаква религия. Нека да ги учим да са свободни. Нека да ги учим да мислят. Нека да ги учим да доказват себе си и да доказват гледните си точки. Не просто да им кажем, ето, това е вярно и ти трябва да си добър, защото Господ така е казал. Не. Ти трябва да си добър, защото избираш да си добър. Ти трябва да си добър, защото живеем в социално общество и ако всеки един от нас
иска да има всичко, с което разполага, то ние трябва да спазваме този нормален социален закон. Дори и без обществото, ние трябва да бъдем морални. А не да бъдем задължително морални, защото космическия ни татко ще ни се скара. Това е малкият ми рант. Той стана малко по-дълъг, отколкото очаквах. Искам да завърша само с една мисъл, която ми е много любима. Ще се опитам да я преведа, на български, няма да я търся на английски. Религията е като хуя. Може да си го имаш, може да си горд с него. Пред отбрана компания дори може да си го показваш, но моля ти се, дръж го далече от моята уста и още повече далече от деца. Благодаря, че ми слушахте ранта за религията. Надявам се това да не мине гласуване, макар че с текущия парламент е малко тъмна Индия и още повече те половината са идиоти. Не половината, повечето са идиоти. Надявам се това да не мине гласуване и това да не бъде прието, защото това е началото на края на каквото и да е. Защото когато религията бъде превърната в основен морален стожер, тя се превръща в начин за потискане на другите. Това от мене и до следващия път. И лайк, share, subscribe. Знаете всички тези фокусчета. Айде!